Представям ви Wobbler Sea Sparky Crank. Мини кранк примамка е отлична за абсолютно всякакъв спинингов риболов в сладки води. Благодарение на CBL лопатката, Sparky Crank започва своята игра още с влизането си в водата, като демонстрира стабилно плуващо движение. Тези примамки са оборудвани с вградени тракалки, разполагат с две тройни куки и се предлагат в различни цветови схеми. Може да изберете между плитко газещ SR, версия от 50 до 70 см и средно газещ MR от 1 метър до 1,50 см, за да покриете различни риболовни ситуации. Sparky Crank ще привлече ефективно рибите, продуцирайки своята атрактивно плуваща игра, която остава стабилна и при бавно изтегляне.